кажа на всички екипи в моето училище, че аз въде ситуацията, че кога, къде и защо аз ще загубя моята собствена действеност, това си е мое решение и мой проблем, разбирате ли? Абе, хора! До сега даваха, предлагаха 1000-2000 лева, ама някакъв е предложил 10 000 лева за обявата. Тати, аз пак качих обявата. И получих предложение за много пари. Нищо не е станало, нищо не е станало. Нещата между нас не върват, я се реши. И мисля, че и двамата го виждаме и... Мисля, че не е много окей да се правим, че всичко е наред. Мисля, че трябва да си дадем почивка. Обичаш ли час? Да. Да, всъщност много ти благодаря, че ме изведе на такова място, защото на мен рядко ми се случва да излизам. Водят към теб. Ето и сватката му. Коя искаш? Добро утро. Къде тръгваш ти толкова рано, бе? Оф, не питай, имам среща с клиенти, някъде имат някакви складове за недро в края на София, толкова за дънта на място, едва го намерих. Се си пи кафето първо, аз ще закарам после, ако искаш. Не мога, мерси много, обаче трябва да мине през кантората, после през нотариус, то на едно и две неща, така че мерси много. Айде, успех тогава. Айде, добре. Чао. Айде, чао. Лека. И ця не е редно те и от хората, от нашите, тук да искаш. Ей, много красиво. Здравейте, че да. И още ли си с това нещо, бе? Разбира се. Боже, няма ли това нещо го изхвържи вече? Ръка да целуне. Почвам така, ето вижте, сега Митко почва вече да ги осъзнава нещата как са. Може само да попитам нещо. С какво ще желаете? С сладко от капини? Има от бобин? Не, това ще капна. Това е за кухнята ми, френската рецепта. Или с течен шоколад да те намажа? С течен шоколад. А може само преди да се изповядам? Ама да не ходя там в свободанта ми тук, защото имам нещо, което ме мъчи цяла нощ. Пък не, нали сме си достатъчно близки и няма от кога да се притесняваш. Ами... Грешни мисли имам. Така... С кой бе? Как да кажа, срам ме малко. С дървения манекен. Представям се как го съблечен гол. Абе, Митко! Митко! Няма да се подиграваш, няма да си правиш майтапи. Защото това сега ти струва 10 лева. Как така? Той майтап ти струва 10 лева. Ти как мислиш? Води сега. Изпове ти скъл. Сега ще намажа за това, извинявай. Съжалявам. И между другото да ви кажа, че вече съм решил, няма да се занимавам с венчавки и такива работи. По-добре. Пак ще си работя, но ще правя освещавания, нали, водосвет, мъсосвет, ще правя на коли, на домове. Ягодка? Такива неща по-лекички. Ще ползваш ли ягодка? Разбира се. Ама ми я нарежи. После охляля операцията пак. Е, не е истина. Този цирк продължава вече с дни. Докато не го приберат коки в някой арест, няма да мири аз. Добре. Миша, исках нещо да ви кажа. Сядай. Ами, реших да се изнеса. Гледах някакви квартири и работи, но още имам някакъв вариант, още нещо не съм се избрала. Сигурна ли си? Аз нямам друг избор. И да ви уведомя, просто реших. Ще ни липсваш. Е, вие ще ми липсате много даже. Не, ще ми е гадно и много ще ми е тъпо, но... Ти си част от нас, не го забравя. Митко, нямам друг избор, аз не искам да си ходя. Помисли, помисли. Значи в Библията пише, два пъти помисли, един път действа. Стига, бе, стига сте ти с Библията, бе. Искам да се изнеса кротко и тихо преди Дани и Лора да се върнали, иначе всичко останало е жалко и безмислено от моя страна. Да. Тати. Здрасти, тати. Айде да хапнеш едно сандвиче. Виж какви хубави са ти приготвили. О, благодаря ти. Татинка. Благодаря. Да, много са хубави. Ти
Айде, миличка, вече се вземе в ръце и да отидем на училище. О, не ми се ходи на училище. Не може тата не ти се ходи. Мисля, разбирам всичко какво те става, ама първо аз не мога да те прикривам постоянно. Нито пък лекарката ще дава бележки вече. Оф, не ме разбираш. Просто не искам да ги виждам тия гадни изроди повече, разбираш ли? Не мога да ги гледам изобщо. Пък и Самуил не искам да гледам, защото хем го харесвам, хем не го харесвам, защото вече не знам какво изпитвам към него и не ми се ходи. Просто не искам. Виж сега, миличка, не мога са ние двамата с тебе заради някакви пиклюци да позволиме да ти да не завършиш училище. Разбираш ли? Не може. Плюс това, нито пък мога сега в момента те места в друго и така нататък. Стегни се малко, въобще не обръщи внимание какво ти говорят. Отиваш там, дигаш главата горе и това е. А ако някой пък нещо ти каже, звънкаш ми за 10 минути идвам с таксито и няма ти се обадят повече. Повярвай ми. Добре. Чули, миличка? Добре, айде. Айде, стягай се, взимай се в ръце, миличка, и не ходиш. Добре, тя едно правам се идвам. Обичам те, моето момиче. Айде, направи се. Искам да оставим тази история зад гърба ни вече. Беше тежко и за двама ни, ако и се беше случило нещо, нямаше си проста. Готова ли си, топчиска? Да. Да ти обясня как да стигнеш до там. На кръговото взимаш втория изход и влизаш в локалното. Виждаш едни складове, отдалеч се виждат. Няма как да не ги видиш. Василева нарочно ми ги пробута тия клиенти, защото не се ходи до там, а пък и аз трябва да извърша черната работа все пак. А минавам ли през тази главния булевард и след това? Да, да. Взимаш втория изход на кръгово. Къде ще ходи къде? Ами, ако ти е до едни клиенти, за да не са документите. Тук в София някъде? Да, ама малко е затънтено мястото и надявам се да го намеря. Нека те закарам тогава. Не, няма нужда. Е, колата е отпреде, моля ти. Не, ще отида с такси и по-лесно ще го намеря, така или иначе. Мерси много. Добре. Чао. Чао. Тук има нещо. Цанов само се върти около нея. Какво толкова тя обикновен служител? Добър ден. Никола, какво става с тебе? Защо изглеждаш по този начин? Първото, което е, аз не съм Никола, а отец Николай. Абе, с тия глупости, може ти се престани, какви сте работи? Второто, което е, се казва, дава Бог добро, като ти кажа добър ден. И мое уважение е малко. Все пак... Тук... Ти да ли си станал пак някой аниматор? Не, Ани, не съм. На какво ти приличам? Не съм много сигурна какво се случва с теб, ама... Отец Николай, нали така ти казах? Хайде сега запомни ги тия работи, бе. Добре. Какво става сега тук? А защо си дошъл? Първо да ти осветя тук всичко. Да ми осветиш на мене тук? И то безплатно, защото си мой човек. Така, не, няма сега да микроскопа гледам, че го ползваш. Абе, няма сега да ми пипаш микроскопа, моля те, вземи си го това. Що света с тебе стига, няма тук, ще ми го развалиш, ще намокриш. Престани, тръгвай си. А ние, аз трябва нещо да осветя сега, крайна сметка. Това какво е? Ай, какво е според тебе? Не ги пипай. Не да знам, какво е. Не ги пипай, моля те. Какво е това? Знаеш, че не трябва тук така. Ама какво е? Е, какво е според тебе? Урина. Добре, ето урината, значи сега за хората да помогнем. Разбираш? Еми, защото ако им излезе това, ще изследване, аз сега ще им направя веднага една молитва за здраве ще им направя. Абе, стига глупости, няма чакай. Нищо. Не, моля ти се, нищо няма да правиш. Защо бе, човек? Ами, защото не искам. Ами, помагам. Виж, Никола, имам страшно много работа. Сама съм днеска и тръгвай си. В момента не ми е до тебе и до сега твоите... Ме гони. Сърдита ли си ми? Какво става? Не съм ти сърдита, просто имам много работа. Горката, Ани, от тия химии тук, където ги диша по цял ден, съвсем ми се е изпарил мозъка. Той заради това ни почнаха и проблемите. Откакто работи тук, всичко е зле. Добре, тръгвам, хубаво, няма да ти преча. Обаче да пристъпим към основния въпрос. Понеже, нали, аз съм дал обед вече и така нататък и работа. Вече си работа, нали, като поп. Обаче... В църквата, за да получа вече, нали, законно цялата тази работа, трябва да съм женен. И заради това исках да те попитам дали ще станеш моя попадия. Дори няма да го коментирам. Не. Как не, бе? Какво значи не? Ми просто не. Бе, Ани, ти чуваш ли се какво говориш?
Абе, ти добре ли си? Много съм добре. Ти разбираш ли, че аз в момента ти давам единствено такова предложение в живота? Какво е попадията? Какво е според тебе? Човек на Бога. Еми, ти, колко пъти ще получиш такова предложение? Добре, виж сега, тръгвай си, аз ще си помисля. Сигурна си? Да, обещавам. Просто в момента не си на по-добре и си тръгнеш. Ма аз ще се обада до вечера и помисля, защото такова предложение не мога да изпускаш. Това е един път в живота, да знаеш. Добре, ще си помисля. Сигурна си? Сигурна съм. Помисли. Айде, тръгвай. Губиш, да знаеш. Айде, тръгвай. Айде, със здраве да останеш. Амин. Чао. Чао. Като го гледам сега, направо се чудя къде ми била къла да бъда с този човек. Така повече няма да ме закачат. Ало, какво правите? Какво става? И за какво се излагате? Обаче, вижте повече, отколкото те яде. Ми не вие, нали? Вие сте приятелки. Какво беше, нали? Падна дъното. Какво проблема? Сега да какво ще подикваш? Сега вече да няма някакво единствено. Не има за какво. Ще измислиш нещо? Ти е умно, момиченце. Много ме е яд, че сега всички я мислят за толкова яка. Как не се седих по-рано, можеше я да си продам действеността и щях тройно повече пари да взема.